Много добре знаеш, че не е прав. Пак си на неговата страна. Не мога да те познаят, братле. Аре, бълък! Зададяваш? Честно, от теб най-малко го очаквах. Отидеш и да ми скачаш, като все едно аз съм проблема. Да ти кажа честно, мислех даже, че Наско ще отиде при влака. Явно съм се лъгал. Нямам думи за това, което направих. Може би за теб не е сериозно, но ако не бяхме спрямо зверите, сега той ще да си продължи да си върти неговите игрички. Каквото искаш мисли, ако искаш се смей, не ме интересува. Вече много ми падна в очите, честно. Како не мога, брат? Какво става, хора, съм Дайра? И в момента сме в Ендъргода. Играе с малко FPS, оправи се. И сме с Сандо, Сашо и Евлогито. Чай, че ги забравихме. И искам само да кажа, че ще почвам да играя тука. Това е клипче, такова информативно. Ако искате да продължавам да играя тук, дайте лайк. И сега ще разберете за новия свят. Това е новия свят, между другото. Аз джойнах на Sound of Action. User was moved to your channel. Джойнах на Sound of Action. Кой го мувнахте тук? Топец. Хубаво. Да начнем и това. Това е новия енд. Като цяло. Нема кеф. Много лагва. Не, як е енда. Мога да чудовище, че го няма евлоги. Змаята ли? Да, тя беше много яка с носа. Като нямаш какво да правя, човек, като нямаш какво да правя, се катерих до устата. Много беше яко. Новите варпове, какви са, бе? Дуел. Ато са имали дуел, бе, ай са биме. Има. Дуел, Сандо. С мои айтеми. Сандо, ай взимай Pro 3 Iron, Шар 2 меч и една спитка. Да събим. Се воги. Аре се воги. Не. Аре, бе! Ега. Кой иска дуел? То сега ще го бе. Дуел, Търгова влизат бота, между другото. дуел, Пинки, Джим. Този ден. Сервера е бил пуснат още вчера. Ма той го показа като офлайн. Трябва да си изпълниш живота, за да влезеш. Не знах. И да му принесеш Ебах, едно май. прасенце в жертвоприношение. Не знам, човек на този ент много ми лагва докато снимам. Какво стана, не знам. Както и да е. Warp, Аз съм Help, това, идвате тук и да четете правилата, бъдат са такива. Пак написах ютубър. Жертва, приложение, икон. Човек, то Help е много як и не е сменен сигурно вече от 5-6 прода. Ако не и повече. Яре. Ай, който и да си. Четвърти свят. Пети. Как? Сигурно. Ти луд си, той още Боинг го строя тук. Ендергода е повече от 4 свята, бе. Да, има за хил пъти говоря. Той имаше преди някакъв ебах, ти умрели Help някакъв мъничък. Какво покажеш? Какво пък е наклон на шоп? Ау, да, шоп. Имате наклона на шоп. Купувате си айтеми от тук. Няма смисъл да ходите на Warp Shop да ги търсите. Имате го няма да надолу. има шоп. То няма Warp Shop, Не. Cool. Има ли сел? Аз Има нямам и- permission. Има. Има смисъл от шопа му продаш. Шопа, села, стакове, Ебах ти горото, значи. поединичко. По инвентар му е. Всичко му е. Значи в какъв от сервер станал. И малко си махал. Друго нещо? Има ли? Много. Опишам Пиши, се да. с... Който? Ахаш, пиши. Хаш. Който е, бе? Той беше много. Откъде беше да сменям пейджа, бе? То Подарим сигурно няма. листа. Не, има. Има, бе. това Sharp беше. 4. Какво 19 000? Помнили. Тост не е нормален ли? Толкова да му ефтино, Жалко, че направих словете. Само ползваме без такова стата.
Ето, той е много яко между Направих. другото, е. Мега удобно. Има TNT Field, TNT Craft. Той вече като редвам ще го покажем. Миначе хора, той ще е от клипа. Той беше много кратък, не знам даже дали има 5-6 минутки. Толкова. Колко да кажа, че почваме тук да цъкаме. Отново. С Боака Сандо, с Боака Сашо. Вогито не го знам дали ще играе. Върши това. Където е? Да спална. Брат, тук ще ми крашне Майнкрафт, аз нарочно не идвам тук, ти има порна. Значи, идвате тук на спаун. На Норд. Не. Давай, идвате тук Ела ти. тук и да покажеш това. Брат, аз съм с 20 FPS. Комбат так, колко минути? 1 минута. Кулдаун на гапала 1 минута. 16 секунди е перлата. Има гледай кой яко комбат так. Бах ти лудото. Ама ли нещо друго? Брат, тук ще ми крашне Майнкрафт след малко усещам. Ела тук. Айде, чао Майнкрафт. Кой ти? Им чети. Няма недър да е 5К на 5К. Какво да чета, бе? Не ги ли виждаш холограмите? Ма съм, чакай малко, ето май тук виж. Рип Майнкрафт, значи. Чай, то къде се гледаш тия работи, бе? Опа. Още си в комбат так, между. Ебах, че те не могат да избягат, бе. Не, Освен да има ли могат. трап? Дайте да покажем траповете, бе. Чай, че съм в комбат таг, бе. Знаеш кое е нещо, което почти никой не го знае? Това е като убиеш някой комбат тага ти става на 5 секунди, мисля. Те ли, бе? Мгм. Между другото, нямам пари. Пивайте пари. Дар 26 милика. Ей те. Ебах, че големи енд, вече. Какво си пратил, бе? Вай. Айде. Къде не е нашия трап, бе, Сандо? Почти навсякъде, където тръгнеш я. Верно, ви сте имали бая работа. На Норд Ист, иначе главно. Норд Ист. Крайните 6 чек. На линията сме, нали? Да, бе. 3 посоки имаме на линията. Ехе. Как 3? 3 са. Как са 3 посоки, нали? Вижда, не го. Си се по-добре. Ето на. Брат, като тук си играе с някакви играчки. Михо, той е нашия трап, хора. Идвайте тук, фармите фулки. Пием тая спидка, сме бързи. Играй с 30 FPS заради евлоги. И да. Фулки. Какви фулки ще фармиш, защото трябва да си енчантнеш фулката си, че да имаш. Често ли, бе? Аз ще да енчантвам, бе. Дайте ми само диаманти. Тук е 3 диаманта. Напред да мучаме да купаем. На кой труд се чувам. Както идем. Значи хубаво, хора. Той ще отклипа. Дайте лайк, ако искате да играе тук. Аре.